Добре дошли в Природен парк Русенски лом. Природен парк Русенски лом е разположен върху площ от 3408 хектара на 20 км южно от град Русе и носи името на едноименната река. Красивите речни тераси, високите отвесни скали, пещерите, скалните образования, голямото биоразнообразие и историческите паметници превръщат парка в изключително място за посещение. Природен парк Русенски лом предлага много възможности за активен и екотуризъм. Различни специално обособени маршрути позволяват на туристите да се запознаят с многообразието на парка. На територията на парк Русенски лом се намират и Ивановските скални църкви, обект под защитата на ЮНЕСКО. Всички маршрути са много добре обозначени, а в населените места на територията на парка може да закупите информационни материали и сувенири. Елате и открийте Природен парк Русенски лом. Импакт тур. Просто приключение.